Книгата всъщност носи заедно с себе си 3 уникални бонуса, които могат да ви помогнат да се реализирате много по-успешно в своята кариера или в своят бизнес. И тези 3 уникални бонуса са на първо място участие в предаването 303 принципа, което има за цел да развива вашето стратегическо и критично мислене. Вторият бонус е Академия, онлайн общност, дебати с ментори и експерти в различни области, така че можете да бъдете част от една общност с стойностни личности и експерти от различни области. И третият бонус е лична консултация с стил си консултант, който ще ви изготви стратегия, чрез която можете да повишите своята печалба или заплата от 1,2 до 2 пъти. Да разгледаме тези бонуси в по-детайли. Значи, всеки притежател на книгата всъщност е един вход за тази академия, която е подарък да влезеш в основите на принципите на TLC, на теория на ограниченията и да мислиш като създател. Това е само началото, но е много важно да имаш някаква основа за нещата. Нека да разгледаме първия принцип, първия бонус. Първият бонус е в самата зала, може да участват 300 човека, 100 човека, да участват в една динамична среда, в която ще развиете своето критично мислене, своето стратегическо мислене. Долу-горе е да отиш на стадиона да гледаш или да отиш на стадиона да риташ. Нали, да отиш в фитнеса на уредици или да гледаш през прозореца какво се случва. Тук при нас различното е, че ще участваш, ще се дадат различни казуси, анализи, решения. Нали, не става дума да те изпитваме, става дума да преживееш, да участваш в самото вземане решение, да влезеш в един екип, с който ще бъдеш 10 човека, заедно ще бъдат 10 екипа, примерно по 10 човека, в който всеки един екип ще работи сам за себе си и заедно ще видиш как заедно екипа работи и как работи много по-силно, как ти участваш в екипа, как си готов да работиш в екипа, как като се върнеш в твоята фирма, в твоето семейство, в твоите места, ще знаеш как да работиш много по-добре. Ще ти помогнем ти да развиш изключително много своите качества, които не можеш чрез конференции, не можеш чрез четене на книги, не можеш чрез гледане на подкастове. Трябва да участваш, трябва да бъдеш част от процеса. Не можеш да си мислиш, аз прочетох 100 книги, приложи ли ги? Аз погледнах 100 подкаста. Участва ли? Беше ли на битката? Беше ли на кауза, който реши? Казусите не става дума за някакви каузи. Реални, точни каузи, как да бъдат приложени в живота, в бизнеса ти, в семейството и на други неща. Хората не са ритали топката, хората не са го използвали. Хората казват, аз така почувствах, пеперуди в стомаха ми. Както много консултантки в интернета водят. Каквото почувстваш от тук, това правиш. Каквото почувстваш от тук, може да почувстваш празня. Може да почувстваш мозъчна празня или стомашна празня, но не можеш да вземаш решение през мозъчна празня. Използва се този термин, защото каквото ти е дошло на душата, това си го казал. Това е абсолютно неправилно. Много консултанти съветват хората неправилно. Затова има толкова много разводи. Затова има толкова много нещастни хора. Затова има толкова фалирали фирми. Не се прави спрямо мотивационни системи, не се прави спрямо къде се намирал Венера, Марс и не знам каквите глупотевици на всякакви измислени философии, на някакви измислени сайтови или там зодиаци. Въобще това са неща, за това хората страдат. И то страданието е ужасно. Не може да се залъгваш в тази стратегия, как се наричаше там за жените в момента, които ги лъжат. Манифестации. Манифестирам, че съм щастлива. До кога? До завоя, в което не знаеш как да вземеш завоя. Имаш светофар, даваш ляв мигач и завиваш на зелено. Ето това е принципа, с който трябва да можеш да вземеш нещата, а не да манифестираш и да заблуждавате хората в някакви неща. Затова тази академия е много важна. Книгата ви е час да дойдете веднъж, да застанете на тази битка, да влезете, да се почувствате 4 часа в една уникална атмосфера, в атмосфера, в който ще бъдеш поставен не на изпит, а на преживяване. Да видиш как ти на дадения каус, който ще бъде изтеглен от един пакет от въпроси. Не знаеш какъв ти е въпрос, откъде да знаеш, на улицата не знаеш какъв ще стане жена ти, приятелката ти, фирмата ти, бизнесът ти, партньорът ти. И трябва да реагира сега и веднага. Това как може да се постигне с тренинг. Трябва да имаш критично мислене, трябва да имаш аналитично мислене, трябва да имаш стратегическо мислене, трябва да имаш партньорско мислене. Трябва да бъдеш готов да помагаш, а не да бъдеш човек, който не може да вземеш. Трябва да плуваш така, а не така.
И затова първият бонус е изключително много важен. Алекс, какво ще допълниш в първия бонус? Всъщност, че моделът, по който се случват обученията, е Сократовият модел. Много ефективен модел, доказан не просто при Сократа, вече се внедрява във всички най-елитни университети и обучителни програми. Идеята е да учите чрез участие, не просто да ви се дават знания на готово, а да развивате своето стратегическо и критично мислене, да влизате в дебати с други участници и да анализирате реални казуси, защото това ви дава, освен знания, практически опит, чрез който можете да се справяте в реални ситуации във вашия личен живот. След това и в бизнес и кариера. Нека да продължим само на първия бонус и цял този запис да бъде за първия бонус, а втория бонус да бъде на друго предаване, за да може твърдо отдолу под това видео да зададат въпроси, кога, къде, колко часа, как да го избереш, какво да направиш. Нека да говорим само за този бонус. Купуваш книгата, записваш се в сайта, всеки ден ще има обучителни програми, ти избираш часа от 1 до 17 часа или от 18 до 22 часа, 4 часа, на всеки 30 минути нов казус, нов казус, който ще бъде от реална фирма, голяма фирма, която ще бъде партньор на проекта, или ще бъде стартъп, който ще може да представи проекта, който ние ще му помогнем как да реши. Ако ти беше на този човек на място, как би постъпил, например на семейство, искаш да се развеш, искаш да се ожениш, искаш да купиш къща, не искаш да купиш къща, реални бизнес неща, да вярвам в зодиака, да фана зодиците и да ги хвърля на майната им, откъдето са ги измислените герои. Какво да направиш? Реални бизнес неща. Има хиляди ограничаващи тъпи вярвания, които те унищожават и ти казваш, така го правя винаги. Да, но грешно. Така го правят 1 милион човека. Да, но грешно. Да, но грешно. Първия 4 часа ще влезеш в една истинска атмосфера на вземане на решение. На всеки 30 минути, 4 часа по 30 минути, значи 8 казуса ще решим заедно с екипа, който е 10 човека, 10, 110, 110, 310, 310. Трябва само да се запишеш, да кажеш за коя дата, защото местата са ограничени. Идеята е, в залата има камери навсякъде. Имаме 20 маси, с които всяка маса може да участва, има микрофон и заедно можем цялата зала може да взема участие. Не е примерно само на сцената да гледате един говорител, той говори, ти заспиваш, той говори, ти заспиваш, той говори, ти заспиваш, се събуждаш, викаш браво, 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 пак следващия ръководител. Идеята е 30 минути ти да влезеш в темпо, в което в фитнес няма да влезеш. Когато излезеш тук, мозъкът ще се изпържи. Гарантирам ти. Защо? Защото първото на масата имаш 10 човека, в които ти казваш, аз знам. Ти знаеш, ама те май повече знаят от тебе. Вие всички знаете повече, ама другите 10 маси май знаят повече от вас. И в един момент ти имаш, не става дума за унижение, не знам, а става дума за реален тренинг. Защото и аз мога да гледам там, дето дига 200 кг, и аз го дигам. Меси рита топка, и аз ще ритна. Аз застая на терене да ритниш, да видим колко ще ритниш. Тогава ти реално оценяваш себе си, а не с тази система, каква беше, кажи най-тъпата система. Манифестация. Манифестирам да дигна 200 кг. Манифестирам да вкарам 7 гола на месец. Как ще ги вкараш, бе, човек? Си не долу на топката да политай. Стига си манифестирали, стига си гледали зодиаци, стига си наблюдали да се оправдавате с Меркурий, къде се намира Меркурий, си има друга работа, не го знам каква има, си има друга Меркурий, Марс, Венера и тия много неща. Вашата задача е да научите принципите, да се размърдате мозъка и да започнете да вземате решения на принципи, които са правилни, които човечеството е живяло и ще живее по този начин. А не да казвате, ние сме балканци. Няма нищо общо с балканския менталитет. Няма нищо общо с баща ти, майка ти. Въобще не е важно. До си сирак, може да си просек, може да си всичко. Ако вземаш правилно решение, ще успяваш и хората ще обичат. Ако щеше да бъдеш син на най-богато семейство, ако ти вземаш решение по емоции, ако вземаш решение под въздействието на Сатурн, Меркурий, Венера и всички ти глупотевици в интернет пространството, ти ще правиш грешки, ти ще бъдеш смешен. Ето затова много е важно да влезеш на терена, да сцениш, да пуснем топката и ти да политаш малко. Така че той е много готин. Пак
Пак ще запишеш в други неща. С една книга ти ще влезеш в истинска академия, която се прави в Харвард, на най-високо ниво. Хората, които управляват света, които движат човечество. Тези хора там, а не които са в Инстаграм и са си забили два микрофона, един отпред и един отзад и дават мисли мозъчни правни. Не можеш. Трябва да си прочел книги. Не можеш да говориш, ако нямаш книги. Не можеш да говориш, ако нямаш академия, не можеш да говориш. Ако искаш да излезеш, дай си мерим книгите. 4 книги имаш, да замерям от тук до селото ти. От тук до селото ти. Не можеш да фаниш микрофон и после да изразяваш мнение. Не можеш, покажи си консултантите. Имам 100, имам консултанти, които са по 100 000 евро на седмица струват. Не можеш просто, аз мисля. Как мислиш, бе? Как мислиш? Прочети книгата, няма да нужда да мислиш. Червено спри, зелено тръгни. Осова линия, непрекъсната ли. Не мисли, спазвай ограниченията. Какво ще мислиш? Мисля. Всеки сам си преценя. Всеки човек, който пише в интернет, всеки сам си преценя е пълен идиот. И правилото как беше? Помниш го този виц? Всеки, който смята, че е убеден в нещо, е пълен идиот. Аз съм убеден в това нещо. Хареса ли това? Да, хареса ми, не го знаех. Окей, нека благодаря. Че за следващия бонус.